уверен, че неговият тим ще продължи силната си серия в първите. Домовчински. Хубав пас на Домовчински към Фенуш. Внимава обаче. Хубав пас на Бутомарка Магалин Иванов. Опита се да си намери пространство да стреля. Изстрел на Мартинов, който преминава над вратата. Статично положение. Нещо заучено удар на Стефан Велев. Право в ръцете на Георги Аргилашки. Увлекоха се защитниците на Верея в опит да опазят футболистите, позиционирани в наказателното поле, и забравиха Стефан Велев. Игра с Иван Минчев. Хубав пас на Иван Минчев към Абутомар. Центриране на Абутомар. Нямаше там кой да засече. Закъсня малко и Златомир Загорчич. Още веднъж подаването на нападателят и знае как да го предразположи, за да покаже най-доброто от своите качества. Иван Минчев. Хубав пас на Иван Минчев към Юлис Донг. И ето, че Ивайло Димитров открива резултата. 1-0 за Славия след прекрасна атака на Славия. Ивайло Димитров открива резултата. Точно преди секунди ви казах, че Ивайло Димитров закъсня с позиционирането си, но ето сега бе на точното място при подаването на Юлис Донг. Много хубава трихот на Иван Минчев. Нямаше какво друго да направи Ивайло Димитров при този пас на Чиги, а не на Юлис Донг. Поправям се за тази грешка. Пробива Иван Минчев. Подаване на Иван Минчев. Той обаче е твърде дълго. Все пак Чиги игра с топката. Удар на Костадин Велков, който премина над вратата. Той обаче не бе прецизен в отиграването си. Възможности за контратака на домакините. Мегди Фенуш има пространство пред себе си по левия фланг. Срещу него е Стефан Велев. Преодолян е Стефан Велев. Мегди Фенуш се забави. Георги Андонов. Много технично към Мегди Фенуш. И това е 1-1. Страхотен поглед върху играта на Георги Андонов. Ето за това е толкова полезен Георги Андонов. Нито капка егоизъм от него. Още веднъж пробиват на Фенуш, който комбинира с Георги Андонов. Виждате, четирима играчи в бяло останаха на място при този пас на Георги Андонов. Малко по-рано ви казах колко важна е ролята на Георги Андонов в този отбор на Верея. Този трик Костадин Велков. Здравко Илиев към Осман Балт. Той за Георги Андонов. Нов пас на Георги Андонов. Има засада на Валери Домовчиски. Дали обаче Домовчиски бе в положение на засада при подаването на Георги Андонов? Позамисли се Георги Андонов дали да стреля, но видя Домовчиски. Нека видим, преди да кажем дали той е в засада. Каква грешка на страничния рефер. Валери Домовчински бе в редовна позиция и този гол. Много активен Здравко Илиев. Хубаво подаване сега към Чиги. Той е срещу Костадин Славев. Центриране на Чиги. Високо е центрирането му за Ивайло Димитров. Горния ляв ъгъл на неговата врата. Удари, какво спаснаш? Перфектен пас на Юлис Донг. Тук остана зад гърба на Ски. И възможности за контратака на Славия. Иван Минчев към Стефан Велев. Центриране на Стефан Велев към Ивайло Димитров. Контратака на Славия. Трябваше по-добър завършек от страна на Ивайло Димитров. Иначе и Мирослав Енчев. Подаване отляво към Ивайло Димитров. На хубаво той в наказателното поле. Удар, който преминава в страни. Отново Ивайло Димитров пропуска да даде аванс. Втората част Ивайло Димитров имаше добри ситуации. Още веднъж на ръба на засадата бе на Керкар. Удар на Керкар, който е отразен от Стериакис. Бе близко. Нургалиев. Удар на Нургалиев в града.
Дали топката премина гол линията на Славия след този удар на Нургалиев. Много спорна ситуация. Имат претенции футболистите на Верея, че топката е страхотната проява на Стерякис. Нургалиев стреля отблизо. Дали обаче топката премина зад гол линията? О, да, това е гол. Това е гол за Верея. Втори гол за Верея, който е отменен несправедливо. Или по-точно... И това е всичко. Верея, Славия, един на един. Белите поведоха с гол на Ивайло Димитров, след което през първата част Мехди Фенуш изравни.